Не само, че ще бъдете снимани, вие ще оберете най-големите награди, защото вие сте първата група, която приключи успешно своето приключение в музея, което знаете, че е едно не само весело събитие, но получихте много знания в сферата на екологията, на биологията и на минералогията. Да. За това сме ви подготвили специални грамоти, за това, че сте участвали в това приключение. И разбира се, много не се искаше, тъй като всички сте участвали с еднакъв ентусиазъм, всички да бъдат наградени. Наистина всеки ще получи своята награда, но има една голяма награда, която Цялостната им дейност. за цялостната ви дейност през тази седмица. Наблюдавали са ви сериозно през цялото време, така че този, който я получи, е най-заслужилия. И тия значки любими на всички, заповядат. Хванах за тебе с морско конче. Така, следващата. Даниел Грозно. Заповядай. Свидетелство на Тодор Михалев. Заповядай, чито. И по-хубав чилишка хванах. Чиличката Мая. Не търничето ми. Свидетелство на Донислав Вълканов. Това ли е негово? Ами не знам, аз го хванах. Добре, значи е неговото. Заповядай. Георги Иванов. За гол какво да Понеже е хванем? най-маничък и така. Гол хвани си нещо. То май на всеки трябва и така да му дам да си хваща. Най-добре. Айде следващото. Заповядай. Ей така. Игор Симеон. Хвани си. Само, че те всичките са обърнати обратно, така че гледате копчетата. Какво ти се прави? Едно пиленце. Пилен. Те всички са еднакво хубави. И Вилина Йорданова. Заповядай. Ана Мария. Заповядай. Браво. Пламен. Заповядай. Има още награди, да? Добре участвате много добре, но не са получили други. Има още поощрителни награди за най-малкия участник, който се научи много добре, въпреки че е най-малък и се мери наравно с другите по-големи. Георги. Гого! Поощрителна награда. И още една поощрителна награда за Ана Мария, която също имаше много добро участие. Заповядай. И остава да връчим най-голямата награда. Гроздев, една прекрасна книга в дълбините на океана. Колегите казаха, че си изключително любознателен, знаеш и Благодаря. ще ти служи тази книга. Вземи си тръбичката, да си я отнесеш здрава. Книжката. Пита. Разкрива.